И тъй Донът се появява на сцената в залата, пред гостите, които го гледат с нетърпение и с хъм-хъм в очите. И започва със следните думи. Послушайте, добри ми люде, ви тази история е правдива и отсъдете справедливо кой праведен и грешен бива. В града старинен белокамен, където сме отрасли всите, е произлязал случай срамен, що и до днес петни душите на неколци на първозвани съграждани на нас известни, които тук са с покани, дошли за танци и за песни. С любезен поздрав, драги кмете, и с радост срещам ви сега, че нашите семейства двете ще са сродени на света. И аз бих бил доволен, Боже, с такъв изтъкнат господин, чрез нашите деца да може по сватовство да се сродим. Но малка спънка се явява, не знае как да ви опиша. Той моята дъщеря без глава под прошляк някакъв въздиша. Кой този? Младият Дългадо. Как? Той ли пане Голобрадо? Ни сметка в моята банка има, нито имотите представи, че щом баща му се спомина, едничка къща му остави. Какво да сторим? Ще ви кажа. Аз знам една старица луда, която срещу скромна лепта и без да ви разпитва даже, завърква за любов рецепта. Нима това не е заблуда? Не, вярвайте ми, драги. Тя всякакви рецепти знае. От лето билки странни слага и после нещо ще бае. Тогава добре. Ще поприказвам с бавачката на дъщеря ми. Ако не ще да я наказвам, ще ми послужи без измами. Добре, аз пък ще ви пратя дарове. След това виждате нещата от гледната точка на въпросната дама, воденица. Ах, колко е измамна любовта! И тъй объркана съм вече. Да слушам ли любовните слова или каквото татко ми рече? Нима с Дългадо ще живея чудно, зад неговата пуста нищета. По цели нощи да се скитам будна и да си мисля, на къде сега? Халска ли ще търся версия, за литър мляко, малко хляб или за прием роб ли ще ми шият? Измолена при някой мой познат? И после, как ще се оправим с всичко там съвсем сама? Прислуга сигурно той няма. Да. Аз и ще му шитам из дома. Да бъде ръклёщавия син, щом се замисля, нека не е лош. С богатството на този господин аз ще се радвам само на разкош. Боже мой, каква дилема! Дългадо ми е толкова симпатичен. Ала, трябва ли да взема решение за избор по-практичен? Я, виното, което ми е оставила бълвачката. Ще го изпия. Толкова съм изтързана. Вижте тези дарове богати. Не са ли също знак за обич вярна? Ах, как красиво пляскат на позлата! Коланчета, пантофи, ирдана. Какъв живот с стълкереща живея. Бал, наприем, аз ще пича. И ще танцувам, и ще пея. И с накидни роби ще се пича. Не е ли той любов накрая? Защо пък не? Той се нарича. А пък Дългадо и не знаех защо си мисля, че обичам. Олекна ми. Почувствах се чудесно. От днес ще кажа своите да. Сватбата ще стане лесна с паричката на тези господа. Етичка.
Междувременно, както виждате, сценките са много кратки, те са 6, 5, нека. Междувременно имаме среща между Делгадо, нашият добрият герой, повече или по-малко, и неговият съперник, годеникът на неговата годиница, които междувременно може би са свършили нещо друго в съгласие с плановете на техните. Well. Здравейте, драги господине! Без гняв ви срещам този път, че щом един от нас загине, с това загива и врагът. А другият, комуто в боя победа Бог е отредил, ще вземе за съпруга своя, у нас, зарад която се е бил. Не се хабете, господине. Напразна идва тази реч. Гневът ви нека да премине, свалете острия си меч. Не нужен вече е двубоя. Която любите не е сама, че по закон е вече моя и ме очаква у дома. В час нощен и потаен ни свързаха в църковен брак. И всичко той да не узная, прилъгали сте я все пак. Но за честта и Попиляна, при все това ще се сражавам. Дори убият, за да стана за вас, ще да съжалявам. Дуелът още си остава. Дигнете меч! Добре тогава. Това, което се случва, е, че банкерският син нещастно се оказва победен в дуела. Не просто победен, но и... Убит! Да. Заради което Делгадо отива на съд. Защото дуелите са забранени и се наказват с смърт или пробуждане. И пращат в изгнание. Откривам заседанието. Делгадо младият да стане. Държавата ви обвинява, че на дуел сте се явили и че противно на закона ви и други го сте умъртвили. Кажете, що ви оправдава. Напълно той го заслужава. Това ли само ще речете? Това негодна е защита. Вината си ви отречете, не друг, самия съд ви пита. Смекчаващите обстоятелства подробно тук изложете. Смирено техните сиятелства за прошка вие помолете. Измами моята любима, синът банкерски, зет на кмета. Без милост никаква да има, заклах градината проклета. Съдбата ми била такава, съдете ми. Тогава ще да пристъпя към присъда. Драги господине кмете, и вас, банкери, ще помоля. По-надалеч се отстранете, ей там, обсъждате на воля. Впрочем, тук върху бюрото забравихте една кесия. Вземете я при вас, защото при мене не минават тия. Осъжда младия Делгадо, на другите за назидание и за утеха на вдовицата, от утре да върви в изгнание. Но след като преспи в тъмницата. Край на заседанието. Делгадо е изпратен в тъмницата, където трябва да прекара само една нощ и после да го пратят на където му видят очите, сам самичък. Проблемът е, че явно някой не може да приеме присъдата като толкова лека и някой не може да приеме загубата на сина си. Затова в тъмницата на Делгадо се появяват две фигури, загърнати в черни плащове и с кинжали. Благодарение на уменията на нашия персонаж, един от тях се лишават кинжала си, със същия кинжал биват заклани двамата.
Справих се. Убих отново. Убийци, пратени от кмета. С кинжали на върха с отрова да отмъстят смъртта на зета. Май успяха. Чувствам вече как погледът се замъглява. Кръвта на пода, що изтече от друга течност се сменява. Проклети да са тези сите, банкерът, кметът, тъмничарят. Проклети да са и жените, що лесно портите разтварят. Проклети да са те вовеки, от нея кървава отплата. Как искам да погубя всеки, дори да коства ми душата. Какво съзира взорът мътен, неясен мрачен силует? Ти кой си? Призрак ли безплътен или убиец нов проклет? Мисля си, че се досещам отде възлизаш привидение и с мрачна радост аз посрещам зловещото си предложение. Историята тъй приключи, Делгадо от града избяга, вдовичката така се случи, с неговия секундант се взеха, прибързано и в час потаен. А както често се налага, здоби се тя с една утеха. Детенце с баща не знае. Както виждате, историята, разказана в стихчета, можеше да послужи на играчите да се ориентират как Делгадо вижда нещата, а може би и каква е обективната истина с това, което се е случило. Нещо повече, да видят накрая някакъв мистичен елемент. Съответно, тези от тях, които бяха успели да разгадаят дневника му, навярно бяха успели да стигнат до едно послание. Междувременно, всъщност нещата се случваха едновременно по няколко. Междувременно се случи един опит за убийство на Делгадо. Малко след пиесата се получи така, че един персонаж в отчаянието си, той беше с бяла маска вече, в отчаянието си извади един кинжал и заклада Делгадо, в смисъл... Преряза му гърлото. Боля. Той не беше много внимателен. След което изведнъж се появи един от загадъчните спътници на Делгадо, надвеси се над кървящото му тяло, прошепна нещо, никой не чу, никой не видя какво точно се случи и няколко секунди по-късно Делгадо си беше съвсем наред. Жив и здрав. Жив и здрав. Значи има нещо природно неправилно в цялата сценка. И тъй, малко след пиеската, след като се разбира, че нещата не вървят точно както гостите са очаквали, Делгадо направи знак на един от своите трима спътници да затворят вратите на залата. Докато всички гости са още вътре и се дивят и обсъждат пиесата и се опитват да разберат какво се очаква да се случи, вратите се затръшнаха и въпросният господин застана с изключително лукаво усмивка на партите, не позволявайки никой от тях да излезе. Донът реши, че е време да разкрие картите си, в случая фигурите си, и една предварително наредена шахматна дъска беше избутана в средата. Донът каза, че е готов да погуби абсолютно всеки го в залата и че има средствата и силите да го направи. Че той търси отмъщение и че ще го получи на всяка цена. Но че е готов да даде шанс на своите бивши познайници и сегашни съграждани отново, като им позволи да играят в една шахматна партия срещу него. Ако той загуби шахматната партия, той ще се оттегли от града и няма повече да прави излини и няма да има каквито да било претенции. Ако обаче той спечели, ще отнеме живота на всички, които са в залата. Те бяха потресени. Естествено. Имаше едно силно спотикване, при което напред излезе тази дама, която беше решила, че играе кралски инквизитор,
И каза, аз ще поема отговорността, аз ще се противопоставя на Дона, въпреки че вие се давате сметка, че това е неправилно. Започна да преговаря, даже поиска по-голяма отстъпка и я получи от Дона. Той щеше не само да си отиде от града, ами да даде и репарации на града за какво ли не. Той очевидно нямаше нищо против да обещае каквото си пожелае, защото беше много уверен. Шахматната партия започна. Когато, междувременно, на всяка от фигурките от бялата страна, Донът беше пожелал всеки от гостите, които не носят бяла маска, да си надпишат името отдолу. На черните фигури нищо се не надписваше, защото Донът беше избрал да играе с тях. Кой знае защо. Започна шахматната партия и в нея дамата, която беше поне средно добър шахматист, започна защитата си, започна даже доста офанзивно, при което тя загуби една пешка и един офицер, примерно. Някаква пешка и фигура. При което установи, че при загубата на пешката, Донът посегна, погледна на кого е надписана тази пешка и каза: Дон Жоро! При което неговият спътник, един от неговите спътници, висок, мрачен тип Аз ще му режна глад. Да, висок, мрачен тип с бомбей и револвер го застреля. После тя загуби офицера. Другия офицер. На който пишеше Йоли. Благородният Дон Йоли видел душен с гарота. Трябваше преди това да ми кажеш, за да правилно да ги изиграя. И така, паникьосана, че се случват такива неща. Дона си играе като пич, не му пука, че губи фигури, обаче кралската инквизиторка установи, че всяка фигура коства живот. Нещо повече, тези, които биваха убити, се здобиваха с бяла маска. Моментално им се даваше една бяла маска и те ставаха безмълвни. Дори и за най-недосетливите от гостите стана ясно какво е значението на белите маски. В този момент. Паникьосана, тя започна да си пази фигурите. Почна да гледа за всяка една фигура, изоставяйки общата си стратегия, защото всяка фигура е човешки живот. Беше толкова очевидно, че не трябва да се губи този живот. И в този момент, насред играта, тя остави своята царица на незащитено място. А Донът преди играта, кой знае защо, беше пожелал на името на царицата да бъде, под царицата да бъде написана неговата бивша любима. Тази, заради която е станала цялата драма. И когато тя си постави царицата под удар, Донът с удоволствие взе, помоли за револвер от своя другар, спътник. И взе револвера му и я застреля между очите. С огромно удоволствие. При което момичето, което го играеше, падна артистично назад, разливайки виното върху роклята си. И това беше най-епичната сцена от целия лап. Аз бях супер щастлив, че мога да убия бившата си любима. Yeah. Така, междувременно обаче, част от играчите не само се дивяха, не само се потрисаха какво се случва, ами действаха. Две-три девойки успяха да отидат до горния етаж, да намерят дневника на Делгадо,